Търся се в твоите мисли. Крещиш ли, когато ме няма до теб? Спиш ли, тук съм, твой съм споко, дай ръка, не бой се. Така зарибен и всички тука мой се. За слава не бяга ръцете във въздуха, вдига и давай. Погледа търся в пепел, не става за мене, го правя така, че не ставай. Римата леш, ритъма фреш, главата ти влизам, разхождам се пеш. Очите ми търсят ръцете, които ще търсят и питат за мен. Чехили хайт, лек са си били, чашите горе са всички гатили. Русне, вятово как я вървили, очите на ниско зареждаме сили. И да ги движа, драма in the house, smoke the music, real vision. You can flow with the finest playboy. You get us off like I did. Bad chicks everywhere wanna find us. All time greatest, you play it, you know you righteous. You can flow with the finest playboy. You get us off like I did. Bad chicks everywhere wanna find us. All time greatest, you play it, you know you righteous. Playboy, bad chicks, all time, you know you right. Върни назад ръцете им да видя пак. Трака блъска мармалат на плажа, брат ми в лайляк. Били лек с били вър... Това верно е много яко, човек. Верно е глитър. Какво? И лава? Не, чакай са. И лава или глитър? Лава лампа. Лава глитър. Направо е това! Много яко е. Това сигурно е по-яко. Това по-яко, защото ще да бъде доле. Мерси. Има и още към. Чакай, още. Ако искаш ходиш на почивка сам в Дубай, виж къде е Гриндър ли е верно с Орел, не? Виж това всички са ти издали. Ето е голям майстор на качество. Ево, ей пара. Ето е голям на работа. Чакай. Се роза кръстине. Мога да дам пример. От до година, ако го правим, моля ви без карти. Всичко друго без карти. Това ме е интересно това. Това е магическа градина е. Така въображаема, нали? Трябва да биляем. Значи, какво това си го посееш и расте тук? Чакай. Има и течности и неща. Това е чувството да прави кристали. Кристали. Какво ще стане тук един ден? Някакво картина, магическа картина. Това за няколко часа не е за биват. Нещо като хартия, някакъв хартиен материал, да, и течности, става нещо. Ще го снимам всеки ден, ще ви поствам в Facebook, какво става стоик, ще го